закусна и топла закуска за цялото семейство. Необходими са ни една франзела, 200 грама кайма, 100 грама настърган кашкавал, 100 грама кашкавал на парчета, 4 яйца, 100 грама масло, 4 скитки чесън, една връзка магданоз, червен пипер и риган. Пасираме чесъна с магданоза и маслото. Към овкусената вече крема добавяме настъргания кашкавал и едно яйце. Разбъркваме добре. За да видите как съм овкусила каймата, кликнете на линка в края на видеото. Изрязваме франзелата. Намазваме с маслото. Поставяме парчетата кашкавал. Каймата. С помощта на лъжица правим място за яйцата. Счупваме 3 яйца. Посоляваме яйцата. Поръсваме с червен пипер и риган. Печем на 200 градуса за 20 минути. Тъй като едната част от франзелата се опича много по-рано, 10 минути след това я изкарваме и продължаваме да печем останалата част. Желая ви добър апетит!